Здравейте, скъпи приятели! Добре дошли в канала на Блеслав, добре дошли в нашия канал и в новата ни тема, която съм сигурна, че ще ви заинтригува. Темата всъщност е за онлайн запознанствата. Знаете, че в днешно време е много модерно да се запознават хората в онлайн апликации, в интернет, независимо как ще се наричат тези апликации. Контактът, първият контакт да става чрез онлайн запознанство и апликация. И всеки се чуди сега дали този човек е подходящ, дали другия е подходящ, първо с кой да излезнеш, особено ако имате избор. И така, с днешното видео ще се опитам да ви дам яснота. Като направим 5 избора, за всеки един от изборите вие може да си намислите име още преди да съм започнала. Може да си кажете, примерно, избор номер 1 да бъде за Иван, избор номер 2 за Димитър, избор номер 3, примерно, за Георги и така. Ако сте жена, ако сте мъж, по същия начин, Мария, Иванка, Петканка, която там ви е на мушка, както се казва. Така че се надявам сега да ви ориентирам поне как да ги приоритизирате, на кой да обърнете по-голямо внимание. Ще направя 5 избора, 1, 2, 3, 4, 5. По-скоро вие трябва да си помислите, да си свържете числото с човека, защото все още не съм готова с изборите. По-скоро да свържете числото с всеки един човек. Още преди сме започнали, напишете сигналище, да не забравите. И ще ви дам някакъв ориентир, като в общ план енергията, какво иска да ви каже относно този човек и дали конкретно вие двамата може да си така паснете и като характер, или като комуникация, като енергия и така общо взето да имате някакво напътствие. Сега започвам с това да подредя първо 5 купчинки. Вие през това време си ги намислете кой зад кое номер ще седи от 1 до 5. Видим каква информация иска да ви даде енергията за тези хора, за които вие се интересувате, запознали сте се в онлайн пространството. А и честно казвам, не е задължително в онлайн пространство, може някъде навън да сте се запознали с тях, но темата ми дойде от гледна точка на това, че особено сега покрай карантината, която беше, и като цяло сме вече общество на интернет отдадено. Мисля, че повечето запознанства се случват в крайна сметка там. Нека да видим. Добавяме по още една карта. Вече може да започнете да си ги решавате кое за кое, като номер 1 ще е тук при мен, това се пада 1, 2, 3, 4, 5. Знам, че за вас е обратно, но за да не се обърквам аз, 1, 2, 3, 4, 5.
Така, това са мили мои вече. Ето ги. Петте човека, които може да си сложите за всеки един от изборите. Напомням, че едно е тук. Едно, две, три, четири, пет. Помислете си, ако трябва да спрете на пауза, защото това все пак предполагам, че ще ви бъде важно да знаете как да си приоритизирате хората, на кой да обърнете повече внимание, къде може да се получат по-добре нещата. Съвет от енергията за вас. Започваме с избор номер едно. Така, мили мое, това, което имаме тук е, че този човек очевидно е напуснал някаква връзка в... как да кажем, не е забравил бившия си партньор или партньорка. Този човек в момента се намира на кръстопът в живота си и се опитва да продължи напред, но определено бих казала, че в неговата енергия, в неговото съзнание, в неговата психика, физика, все още присъства ясно усещането за този друг човек, който много е възможно да е партньор, с който е бил в сериозна връзка, или партньор, който е бил мечтания партньор, с който да създаде сериозна връзка. И в момента, така да кажем, се опитва да преодолее това нещо. Тоест, при избор номер едно, ако това е човек, който вие не познавате, ако се чудите какво се случва в живота му и дали между вас може да се получи, знайте, че този човек е напуснал отношения, които, дали сега той е напуснал или него са го напуснали, няма значение, просто са били прекъснати отношения, в които той още има чувства, има емоции и още търси начин да скъса с това минало. Това е един човек, който все още не е готов на 100% да приеме нова любов в живота си. Така че ако вие изберете да имате комуникация и така срещи с този човек, трябва да го имате предвид това нещо. Имаме The Lovers енергията, което ни говори, че той е на кръстопът в любовта. Определено има още чувства към бившия партньор, но в същото време иска да продължи и напред. За него това обаче е трудност на този етап. Така че това, което трябва да знаете по-скоро за избор номер едно е, че тук имаме един човек, който все още не е скъсал с миналото. И има още чувства към някой друг. Така че вие преценете дали искате да дадете шанс на... Защото знаете, че когато някой не е напуснал напълно миналото, той не е много готов за нова връзка, защото ще постоянно ще се разкъсва между минало и настояще. И не съм сигурна, че този човек е готов да продължи напред. Ще подчертая за вас една карта, понеже тук е малко така... как да кажа, и вас ви поставям на кръстопът с този отговор на енергията, така че нека да видим една карта съвет за вас, какво да правите с този човек. Имаме, мили мои, Ace of Wands енергията, което ни говори да дадете шанс. Така че дайте шанс и усетете дали между вас може пък да се разгори пламъче, което наистина да изгори за него миналото и да си дадете наистина нов шанс, нова възможност между вас двамата да се получи. Тоест, енергията ви казва, дайте шанс. Но имайте едно на ум, че това не е човек, който напълно е приключил с своето минало. Това е важно да знаете за него. Нека да видим сега за избор номер 2, какво иска да ни каже енергията. Мили мой, за избор номер 2 е този човек... Ако преди не е бил готов, може би имал някаква връзка, която, така да кажем, е тръгвала да става сериозна, но не са се получили нещата. Може би той си е тръгнал, защото не е бил готов. Или много е важно, ако вие сте жена, да имате предвид, че този човек под някаква форма не харесва властни жени. Тоест... не харесва да го притискат все едно. Имайте това предвид. Не го притискайте, защото този човек, когато усети натиск и си тръгва, това е което виждам. От друга страна, има потенциал с него много да се харесвате и наистина, така да кажем, той да бъде партньор, с който може да създадете не само връзка, но и да успеете да сбъднете мечтата си за по-сериозно обвързване. Само че искам тук да подчертая Queen of Swords какво е, защото ми дава една противоречива енергия тук с Queen of Swords. Какво е Queen of Swords?
да мунимаме енергията, някаква неяснота. Секунда да го видя как точно ще стане тук това послание. Разбрах. Значи този човек по принцип е малко така по течението. Имаме да мун енергията. Малко е по течението. Тоест, Queen of Swords тук ни говори, ако вие му дадете насока, какво точно бихте желали в едни отношения, той ще усети посланието, така да кажем, и наистина между вас може да се получи много хубава връзка. Но трябва да сте доста балансирани в посоката, когато я задавате, да не оказвате натиск. Обаче този човек е малко, така да кажем, като пластелин. Бих казала, че има голям потенциал с него да ви се развият нещата. Той има нужда, особено ако вие сте жена, има нужда от жена, която да го постави в някаква посока, т.е. да му даде яснота. Има нужда от жена, която да му каже, аз имам такива нужди, аз искам такъв тип отношения, и той тогава все едно да тръгне по този поток на вашите желания. Тоест, ако той е в тази енергия, която е какво да правя, дали да се обвържа, дали да не се обвържа, дали да бързам, дали да не бързам, малко е такъв разсеян тип човек. Вижте, тук пак има две островчета, обаче имаме една Queen of Swords, която казва, ето това е посоката. Разбирате ли? Този човек все едно има нужда от посока, така че го насочете към вашите желания, защото наистина може да ви се получи връзка. И обаче много силно усещам жената да е движещата сила, т.е. не че мъжа няма да е в мъжката си енергия, жената да казва, нека да направим това, нека да направим онова, нека да опитаме, просто да го насочите. Той може би не е имал предвид да създава връзка, но ако вие го насочите натам, смятам, че може да се получат нещата и да се привържат един към друг и наистина да стане връзка. Не знам защо, усещам, че този човек малко е разсеян. Ако вие му кажете истинските си желания, още от самото начало, има два варианта. Или да си тръгне, или да си каже, аха, защо пък да не пробвам. Тоест при някой от вас може да е, аха, защо пък да не пробвам, а в другия вариант да каже, ами аз не съм още готов и да избяга. Но по-добре рано, отколкото късно да бяга, когато вече и вие сте се влюбили. Така че, тук бих казала, бъдете честни какво точно искате и опитайте да посрещнете последствията от това, защото смятам, че по-голяма част от хората ще спечелят, ако бъдат прями и ако кажат истинските си желания на сърцето. Така че тук в избор номер 2 имаме потенциал. Да видим за избор номер 3. О, мили мой, тук виждаме един много повърхностен човек. Найта в лонци имаме и найта в капс. Това е човек, който е повърхностен, който не държи много на обещанията си, по-скоро сексуална енергия, по-скоро би ви търсил за сексуални приключения. И този човек се страхува да се обвърже. Този човек се страхува от това да поеме отговорност. Имаме найта в лонци енергията, което ни казва точно за този тип енергия. Той се страхува да стигне до края в едни отношения и се пази. Затова е уклончив и може и само за сексуални приключения да стане с него. Сега ще видим. Две карти паднаха. Явно повече послания имаме. Така, Prince of Pentacles. Този човек в живота ви се появява като някакъв тип, да видите дали сте си научили уроците, може с него да стане нещо, но бих казала, че ще отнеме повече време. Много незряла енергия срещам тук. Имаме да стара енергията, което ни говори, че за вас специално, ако вие излизате от някакви по-тежки отношения, този човек може да е трамплин като един вид за малко да бъде в живота ви и така да ви освежи, да поизлизате, да пообщувате, да пофлиртувате. Но някак си като някой, през който минавате и заминавате, не е
няма солидна основа, на която да построите нещо с него. Просто би могъл да бъде, ако да речеме, ви излизате от някакви тежки отношения, имате нужда да си върнете самочувствието, вярата, надеждата, да се освободите от старото, да продължите напред. Този човек може да ви е като трамплин, но в никакъв случай не е човек, с който може да се съгради нещо по-така солидно. Не го усещам като да е на тази вибрация и да е такъв тип човек. Това е за избор номер 3. Нека да видим за избор номер 4. О, мили мой, избор номер 4 е много земетръсен избор. Това е човек, който... Тук бих казал очаква и неочакваното. Този човек по-скоро се явява за вас като кармичен партньор или партньор, с който имате нещо по съдба да отработите. Човек, който, с който ще изпитате голяма страст, голямо желание, голямо привличане. Но човек, който ще... Всичко ще се случва там, извън вашия контрол. Имаме колелото на съдбата и кулата. От това по-земетръсна комбинация енергия няма как. И в комбинация с Knight of Wands, Knight of Wands ни говори за много голяма динамика, бързина, страст, желание, всичко да излиза извън контрол. И след това кулата и колелото на съдбата, което ни говорят за наистина неща, които да не зависят от вашата воля. Тук, например, виждате се с този човек, усещате някаква супер силна страст, усещате супер силно привличане, не можете да се въздържите, нещата изведнъж се завъртат, в следващия момент всичко се срутва, после пак нещо се завърта. Абсолютно тук говориме, че това е човек, с който нищо не може да предвидите на къде ще тръгне. Голяма динамика, голяма страст, голяма химия, големи сривове, и после може би пак изграждане на ново, но като омагиосен кръг, точно така би го нарекла. Тоест този човек би казал, че дори да искате да си спестите тази емоция, тя ако ви е предначертана, ще ви се случи дори да избягвате. Тук ми е направо супер земетръсно, но номер 4. Я да подчертаем. Нещата са направо като, как да ви кажа, в бързата лента да карате с 200. Наистина много, много вау. Имаме колелото на съдбата, смъртта и кулата в комбинация с Knight of Wands, което говори, че този човек определено по съдба ви се появява в живота. И очаквайте неочакваното. Бих казала, че с него имате някаква въртележка от сорта на много страстни отношения, които се разрушават в един миг, които под някаква форма отново се сътворяват, отново страст, отново се разрушават, и това е нещо като омагиосен кръг. Нещо, което трябва явно да си преживеете, нещо, което наистина не мога да намеря точните думи да ви го опиша, но динамика, която е в бързата лента и динамика, която здравия ви разум не може да избегне. Разбирате ли? Искате, не искате, ако ви е предначертано с този човек, просто ще ви се случват нещата с гръм и трясък. Това е, което виждам. Не знам дали има потенциал, защото имаме колелото на съдбата, кулата и смъртта. Рицаря на жезлите. Пак колелото на съдбата, кулата, смъртта. Тоест, е така. Много, много динамика виждам тук. Просто не знам какво да ви кажа. И аз още една карта да подчертаем, да видим. Две паднаха. Eight of Cups и Ace of Pentacles. Това е точно въртележката. Нещата се сътворяват, разрушават, вие напускате, пак се случват. Пак тръгват от начало, пак се сътворяват, разрушават, пак си тръгвате. Нещо такъв тип отношения виждам тук. Някакъв цикъл на уроци, които обаче не се научават от първия път. Имаме Ace of Pentacles, изграждане на отношения, разрушаване на отношения.
приключване на отношения, отново започване на отношения. Това е безумна страст. Ако мога да нарека избор номер 4 така накратко, безумна страст на разрушението и сътворението. Това е определено партньор, който ви се изпраща или като кърмичен урок, или като партньор по съдба, но е много, много такава енергията, непредвидима. Очаквай неочакваното, това бих казала. Вече, ако искате по-подробно да се види динамиката с един такъв партньор, трябва да се направи наистина много подробно разгръщане в личен ридинг, за да се види има ли смисъл, няма ли смисъл. Защото такъв тип партньорства могат да те изкарат от тялото ти, от душата ти, от здравия ти разум и наистина да те преструктурират по, или в много негативен план, или в много позитивен план. Или да израснеш чрез болката, или да се съсипеш и да се намериш на дъното. Просто избор номер 4 ви е много силна динамиката и няма как да дам тук съвет, защото какъв съвет може да дадеш срещу съдбата? Съдбата ти казва, това ти го пращам аз, т.е. ти нямаш думата. Щом ти го пращам, поемай топката, както се казва. И я да видим за избор номер 5. За избор номер 5, мили мой, бих казал, че този човек по-скоро ще е насочен в посока да ви вижда като партньор, с който може да изгради така бъдещи отношения. И вие да сте му като сбъднато желание. Тоест, наистина, така да има сериозни намерения към вас. Само, че въпросът е, че вие няма да го усетите точно така. Името в Pentacles енергията, вие по-скоро ще го усетите като човек, който не сте сигурни дали е вашия човек, а той се явява като някой, който наистина ще е сигурен, че иска вас. И дори малко може да ви влиза повече в личното пространство, без вие да го допускате там. Така че имайте предвид това нещо, може да ви стори малко нахален, но то човек, който вижда вас като потенциален партньор, но вие не сте убедени, че това е пък вашият потенциален партньор. Един вид вие ще го харесате по-малко, отколкото той вас. Я да подчертаем. Имаме това, че вие сякаш не искате много да бързате, искате да изчакате, искате да видите какво ще се получи. Може би имате раздвоени друг партньор, който така също ви харесва. Искате да видите и на двата фронта какво ще се случи, но не ви е много до бързане. Все пак смятам, че ако рискувате, може и да ви се получат нещата и да имате добри резултати, въпреки че няма да го усетите на 100%, че това е човека, с който ви искате да бъдете. Все пак решението е ваше, той ще има по-сериозни намерения, отколкото вие към него. Дори може в един момент малко като натрапник да ви се стори, че ви преследва или че ви досажда, но решението все пак ще бъде ваше. За някой от вас ще обърнете гръб и ще потърсите нещо ново и различно. Ще си кажете, искам да изчакам още малко, искам да усетя на максимум, че точно това е човека, с който искам да създам отношения, не искам да се двоумя. А вие с този човек от избор номер 5, определено бих казал, че по-скоро ще се двоумите и няма да сте 100% в процеса на така да откликнете на неговото ухажване. Така че това е за енергията за избор номер 5. Надявам се с този ридинг да съм ви дала някаква яснота, да си подредите приоритетите и да прецените на кой да дадете по-голям шанс. Защото когато има голям избор, както е в днешно време в социалните мрежи, човек наистина объркан и не знае точно към кой да подходи първо. Имаме 5 избора, надявам се те да са ви помогнали за така вашата лична яснота или да са потвърдили вашата интуиция, както често се случва чрез рейдингите. Така че ви пожелавам успех, да ми се похвалите какво се случва и как са преминали вашите срещи. Избор номер 4, само да бъдете много на штрек там, защото това ще е грандиозно. И ако ви се рискува, не се знае в каква игра ще влезнете, така че бъдете на штрек. Пожелавам ви прекрасни, сбъднати любовни истории и до скоро! Blessed Love!